Гореща точка продължава от центъра на София. При мен са продуцентите Христо Тучев и Стойчо Керев. Това са хората, които всъщност ще ни помогнат да изпълним целите си да направим TV7 наистина телевизията на българите и на гражданите и на гражданското общество, защото заедно с тях подготвяме проекта или, как да го наречем, суперпродукцията, може би, Пряка демокрация. Добро утро, господа. Добро утро, Николай. Кой от вас сега ще представи накратко? Това е много трудно. Още визитката на това предаване, на това шоу, на този експеримент социален, наречен Пряка демокрация. Христо. Благодаря. Христо да започне. Ни най-малко не е експеримент, следствие на това, че господин Керев е тук като един журналист с доста голям опит. Тега. Аз просто искам да взема повод от това, което преждеговорившите тук казаха за цифровата младеж. Значи, в България в момента има 1 700 000 души, които са регистрирани във Фейсбук. В България 3 милиона души се преброиха електронно. В България 140% имаме проникване на мобилни телефони в населението. 54% от домакинството имат интернет. Това е едно ново информационно общество. Това ново информационно общество е готово да взима решения само, готово е да обсъжда проблемите на деня помежду си, готово е дори в много по-голяма степен, отколкото това се случи в арабския свят, да комуникира и да формира политика и да взима решения. Всъщност нашия продукт се базира на участието на хората в дискусии, които ще се водят буквално всеки ден в ефира на нашата телевизия. При Пряка демокрация с различни гледни точки. Има дефиниция. Демокрацията е възникнала едно време в древна Атина и тя е била известна като Пряка демокрация. Хората са отивали на Мегдана и са гласували лично за решаване на проблемите на града. Това е продължило известно време, но активните хора си имат работа. Имат дюкяни, имат ниви, с които да се занимават и те избрали пенкелери, които нямат работа, да отидат да гласуват вместо тях. Те станали известни като политици. Между другото, Полис, това е град от древна Атина. Така се е родила представителната демокрация, която е заместила пряката демокрация. И разбирате, че до ден днешен не е възможно хората да упражняват пряко правото си на глас по всеки един въпрос. Да, но до ден днешен, защото от днес нататък ние имаме едно общество, което правото да упражни глас е на един клик разстояние. То може да го направи във всеки един момент или на практика всеки ще може да участва през мобилния си телефон, през лаптопа си, през таблета си. Точно така, ако се замислите, ние сме първите интернет хора. Погледнете ни 100 години нататък. Интернетът възникна в нашия живот. Децата ни утре ще ни питат какво беше преди да има интернет. Това е средство, с което ние можем да участваме активно в политиката, да решаваме, да създадем реално гражданско общество, да дискутираме темите си, да взимаме решения. Стойчо, как ще се справиш с избора на... Разбира се, това ще стане изцяло с нашата подкрепа на новините на телевизията, но каква е твоята стратегия за избор на теми и най-вече на хора, които ще участват като пенкилери, като полемисти в тези теми? Хора, които буквално ще се правят на политици. Защото доколкото така можем да издадем част от идеята е, че това е едно изцяло, можем да го наречем, политическо ток-шоу, в което обаче политиците няма да имат запазено място. Да, прав си, политиците няма да имат запазено място, но аз искам да присъстват в нашата продукция не за друго, а за да видим дали те имат своето развитие през годините или дали останаха на нивото, на което са в момента, да бягат от прекия дебат със своите опоненти и със своите конкуренти. Това се случва всеки ден в нашата работа. Дори вчера мога да ви дам един пример. В 7 въпроса трябваше да има дебат между всички политически партии в парламента. БСП изпрати устрето си Корнелия Нинова и в момента, в който разбрах, че срещу нея ще е Волен Сидоров, казаха, ние няма да участваме в такъв дебат. Това говори за един голям дефицит на упражняване на основното право на хората, които са изпратили политиците там, да виждат своите представители в дебат. Ето, това е големия проблем в България, че политиците бягат от дебат, искат да им бъдат задавани удобни въпроси, искат да бъдат ухажвани, а в същото време обществото иска да види от тях остри и ярки позиции. Не на последно място, Николай, искам да ти кажа и, че
В пряка демокрация има запазено място за студентите, има запазено място за младите хора на България, има запазено място за всеки един, дори от зрителите, които в момента ни гледат, има запазено място за тях. И ние искаме тези хора да покажат своята ярка позиция. Що се отнася до темите? Веднага бих ти казал, Дай пример за някакви теми, които ще разработваме съвместно в това предаване. Веднага бих ти казал една от темите, която бихме искали да разработим, и въпросът е не дали това е темата, а как се поставя темата. Турция в Европейския съюз. Искаме да разберем гледните точки на всички, които поканим. За това дали някой въобще си дава сметка, че Турция може да бъде външна граница на Европейския съюз и на България да й отпадне тази грижа. Някой би си задал въпроса колко евродепутати ще вкара Турция в Европейския съюз, каква икономическа мощ застава близо до нашите граници и дали ще има преливане на работна ръка. Аз съм далеч от мисълта, че ние можем да обясним в това малко време, което имаме в студиото на Гореща точка. Затова си ни дал достатъчно време от понеделник до петък. Така, от понеделник, няколко важни неща да кажа. От понеделник до петък, първо, моята мечта беше да направите това, което направи Гореща точка. Ние сме в сегмента 18-49, активната част на населението, втори по гледаемост в момента. Тоест там тотално изпреварваме в определени дни тотално, наистина, конкурентите от Нова телевизия и БНТ. Много исках вие да се изправите пряко срещу Милен Цветков, честно казано. Оказва се, че Нова телевизия така постъпват малко страхливо в тази ситуация и изтеглят Милен Цветков час по-рано, знаейки, че вашето шоу започва в 17:30. Така че вие ще можете да го каните да гостува. Да речем, вие вървите 17:30, преди това са новините, в които може би темите ще бъдат така след това полемизирани в вашето шоу или в нашето общо шоу. Как обаче ще участват хората? Това е един въпрос, който сега трябва да обясним, ако искаме да ги накараме те да проявят необходимия интерес. Христо има сериозна концепция, може да ти я каже. Ти си така, Христо, царя на комуникациите. Как предвиждаш хората да участват в нашото предаване? Хората ще участват по време на предаването, ще участват и преди и след предаването. Трябва многообразен. Да, технологично обаче как? Значи, най-важното нещо е, че ние смятаме да развием Фейсбук като сериозна платформа за събиране на мнения, на теми и на комуникация с зрителите. Пряката демокрация е това, техния глас да бъде чут, техните въпроси, техните теми да бъдат обсъдени в предаването. По време на самото предаване ще имаме гласуване по темите, което гласуване ще финишира в самото предаване, но по някои теми, които са далеч по-всеобхватни, като например за или против влизането на Турция в Европейския съюз. Това е една тема, която има може дебата да се продължи дълго време. Тя ще продължи дебата във Фейсбук. Може би ще направим второ предаване, в което ще приключим темата. Така че ще има гласуване на живо. Това гласуване ще бъде през Фейсбук, през страницата на предаването. През страницата на телевизията. През страницата на телевизията, през СМС, но без увеличение на цената. Да, щях да ви питам, пари ще струва ли това на зрителите на TV7? Не. Добре. Нали? Искаме да дадем на хората платформа и право да дадат своят глас и никаква бариера не трябва да има срещу това. А техните въпроси как ще бъдат поставени? Това е общ въпрос, на който тримата трябва да отговорим. Как ще бъдат поставени като част от дневния ред на тези, които взимат решенията от среща? Много разчитаме именно на това предаване, разчитаме на теб, разчитаме на това на края на предаването да имаме един извод, народа реши. И еди колко си хиляди хора казаха за, еди колко си хиляди хора казаха против. И разчитаме на теб наистина да поканиш политиците и хората, от които зависи, и да ги накараш да се съобразят с това решение. Ето сега тук колегите задават един през друг въпроси, къде ще е студиото, кой ще е водещи. Няма отговор на тия въпроси. Вие какво искате сега? Сутрин да кажем всичко тук. Всъщност TV7 прави уникални неща, които към края на месеца ще зариват телевизионния пазар. Първо, сериозни звезди от други големи телевизии идват при нас. Сега всички очакват, тук задават въпроса, звънат ми телефоните от няколко дена, вярно ли е, че сте успели да привлечете Люба Колезич от Нова телевизия в TV7? Няма да отговоря на този въпрос. Так, ще ти питам, ти какво отговаряш? Ми казвам, няма да отговоря. Вярно ли, че Стойчо Керев започва при вас шоу? Ето, отговорихме сега тази сутрин. Да.
Ти ли ще водиш пряка демокрация? Защото аз те навивам до последно ти да го водиш това. Аз той, че Генев ми навива мен. Аз съм ангажимент да го води известно време. Между другото, както говорих. Ако ти го водиш един ден, аз ще го вода един ден. Ето виж, това е сделка вече, имаме сделка. Ако ти го водиш един ден, аз ще го за първата седмица. Съгласен. Добре. Но доколкото разбирам, вие май замислите да правите кастинг за водещи. Това е израз на пряката демокрация. Ние искаме да направим кастинг за водещи, който тръгва от днес, между другото. И в този кастинг ще дадем възможност през цялата тази комуникационна мрежа, за която Христо говори, зрителите, аудиторията да изберат своя водещ. Ние ще им пуснем видео от интервюто с кандидатите и нека те да преценяват и да дадат. Тоест хората сами ще изберат и водещия. Нататък отиват нещата. Имаме малко спорове в екипа, дали да оставим изцяло това решение на аудиторията или ние да го вземем, но в края на краищата ще дадем възможност те да изберат така. И в това няма да я закачите, това сме се разбрали с Стойчо. Никой няма да пипате от новините. Това и казахме, че ако подаде документи за участие в кастинга, ще бъде дисквалифицирана заради връзки заради връзки с продуцентите. Искам да кажа, ако от конкурентните медии някой журналист реши да подаде документи, конфиденциалността е гарантирана. Това е наистина много добре. Затова се радвам, че всъщност нашата телевизия спазва така журналистическата етика и факта е, че много хора ще дойдат при нас познати лица от други телевизии, но както виждате, информация не е излезнала до момента. Така и трябва да бъде, Николай. Така и трябва да бъде. Това също е проява на форма на демокрация. Не можеш да засягаш интересите на хора, които са работили в друга медия и идват при теб. Още малко да открехнем завеста. Всъщност пряка демокрация, сутрешния блок, гореща точка и новините ще бъдат част от един още по-голям мащабен проект на нашата телевизия, който предстои да бъде обявен пак до дни. От теб зависи дали да го обявиш до часове. Да, само ще кажа, че TV7 е намерила начин през цялото време, програмно време, да присъства не просто в темите на политиците и на тези хора, които в България са медийни лица, а при хората. Намерихме начин и хората ще разберат, че има такъв начин, ако има добро желание и техника и комуникационна връзка, TV7 да бъде част от ежедневието на българина в цялата страна. И като гледам данните от преброяването днес, всъщност милиони хора очакват техния глас и тяхното лице да бъде чуто и видяно от хората, които стоят тук зад нашите гърбове. Което, между другото, може би ще е най-мащабният телевизионен проект като журналистика и организация правен в България, мисля. Щом го казва Христо Тучев, аз се съгласявам. Това са така новините до момента. Ако искате повече новини, следете TV7, сайта, ще има доста информация в следващите няколко дни. Може би ще има така пълна информация за това, което ще се случи в края на месеца в нашата телевизия. Веднага след празниците.